الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Hazrat Masih Maud alaihissalatu wassalam obещание Месия едно място е писале, че аз съм изпратен за да показвам истина и да идва времето на вярата и в сърцата да има упование към Аллах Таала, страх от Аллах Таала. Един Ахмади, който на Хазрат Масih Мауд алейхиссалам на обещание Месия, той казва, че аз съм влезнал в джамаат на Хазрат Масih Мауд алейхиссалам, вярвам на Хазрат Масih Мауд алейхиссалам. На тези думи, които Хазрат Масih Мауд алейхиссалам обещание Месия е казале, всеки миг трябва да е пред него тези думи на обещание Месия и винаги трябва да мисли върху тези думи. Чрез тези думи той трябва да прекара цял живот и тогава, когато той ще прави това нещо, тогава той може да изпълнява своя бед, своето обещание към Аллах Таала. Иначе само може да казва празни думи, че аз съм един Ахмади. Това истина и вярата, който Хазрат Масih Мауд алейхиссалам обещание Месия искаше да слага в сърцата или за когото Аллах Таала изпратил, за коя мисия, че да има страх от Аллах Таала в сърцата. Това не е нещо ново. Както негово тези думи личи, че истина и вяра времето пак да идва. Значи тази истина и тази вяра и страх от Аллах Таала на това време, някой време е било, после и пак да донесе. Това е мисията на Хазрат Масih Мауд алейхиссалам, мисията на обещания Месия. Това, както ние всички знаеме, че тази истина и тази вяра и страхопочитание от Аллах Таала, това е с цялото величие. Тогава е дошло, когато Аллах Таала, нашия велик господар, Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, изпратили на него в света и е дали на него съвършен шариат, съвършен закон и е казали в Коран Карим, че днес аз свършествувам вашия вяра заради вас и на вас давам голями блага и за вас аз съм харесал за вашия исламска религия за вас. Това е време било, когато всичко това е създадено велика вяра. В тези думи никой Ахмади
въобще не може да съмнява в тези думи на Коран Карим и никой няма да съмнява, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е донесел някаква нова вяра или нов шариат и никога никой Ахмеди не може да мисли това. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на тази истина и тази вяра и това страх от Аллах Таала пак е подновиле в сърцата на хора и предсказанието на Коран Карим и предсказанието на Хазрат Мухаммад саллаллаху трябваше да идва и той е дошъл чрез тези предсказания, защото тези думи са на Хазрат Мухаммад саллаллаху и чрез които мусулмански народ заради своите лоши дела са Аллах Таала е отнеле от тях тези блага. И когато ние Ахмеди хора казваме, че ние вярваме на обещания Месия Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, тогава ние трябва да това да гледаме, нема ние в нашия сърца има ли вяра или опитваме да бъдем вярващи хора, които Аллах Таала даде учение в Коран Карим и както последователи на Мухаммад саллаллаху са правили промяна в себе си. Нема ние сме слагали тази истина в сърцата или да опитваме да имаме истина, който времето на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, муминин, вярващите хора, един голям брой са правили в себе си голяма промяна. Нема ние в нашите сърца това страх от Аллах Таала сме дали, за който ние слушаме, който ние слушаме от живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и от живота на последователи. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, на свое време е дале голяма промяна, който аз обяснявам случките на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, последователите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който думи началото съм чел, че аз съм изпратил заради това, че пак да донеса истина и вяра в сърцата, да има страх от Аллах Таала и след това няколко изречение оставам и продължавам напред. Значи това е заради основна причина или основно основание това е, че аз да идвам да подновя вярата в сърцата и истина. И когато Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на своите вярващите хора, още едно място е казале, че моето дърво, зелени колони, красиви плодове, тези, които дела преди малко той е казале, тези хора са красиви плодове или зелени колони от здравото дърво, защото той е казале, че това е част от моето тяло, този дърво. И той е казале, че аз съм изпратен само заради тази мисия. Не е възможно, че един дърво дава красиви, благи и здрави плодове или колони и да дава горчиви плодове или сухи колони да бъдат част на здравото дърво. Сухи колони никога на неговия господар не остава до дърво да бъдат, с дърво да бъдат. Той на тях реже и хвърли, значи най-голямо страх има и притеснение има. Ние винаги да мисляме това нещо, че след беят, след вярване на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, какви задължения имаме, които ние трябва да вършиме. Те, които нови Ахмеди хора са, които нови приети на Джамат Ахмедия, техните случки, техния живот, когато аз слушам или когато чета в писмата, тогава в моя вяра също има още повече сила. Но някои тези, които прадеди или бащи са били Ахмеди, когато на техните някога състояние слушам някои слабости има в тях, тогава много голяма болка чувствам аз. Че тези
те така чрез мечта, желанието на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, на учението на ислам или заповедите на ислам трябва да изпълняват, както трябва да изпълняват, не изпълняват, защото те са родени Ахмади мусулмани, защото това са родени Ахмади, затова има слабости в тях, затова всеки от нас трябва да провери своето сърце и да разбере, че къде има слабост, дали има слабост, и да провери постоянно на своето сърце, че нема аз наистина да не съм на себе си карам, че някои слабости да има. Не дай Боже, че моето врата назад, моето врата да бъде затворена. Или ние само да бъдем такива Ахмади, само Ахмади име да има с нас, дела няма са на Ахмади. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам в своето книги различни места обръщали внимание, че истинския дух на Ахмадия джамаат тогава може да има, когато ние на себе си постоянно да провериме и нашите думи, и нашите дела да няма никаква разлика. Каквото говориме, това да правиме. И при нас, в нас и на чуждите, на другите хора да има голяма разлика. Да личи едно място, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, аз много пъти съм казал, и безброй съм казал, че моя джамаат и на други джамаатите има едно нещо. Те също са мусулмани и вие също сте мусулмани. Вие калма казвате или четете и те също калма казват. Вие също казвате, че нашия книга е Коран и те също казват, че Коран е книга на Аллах Таала. Значи както думите и във вярата сме равни и други мусулмани, Ахмади мусулмани, но Аллах Таала само не радва от празните думи, докато истина да няма с вас и думите, доказателство на думите да има дела и да има промяна. За това различни места той е казале, казале, че когато казвате, трябва да показвате чрез дела и да личи това, че вашите дела са вече други дела. И това да личи пред хора и това да бъде едно доказателство от вас. И казале, че за това различни време аз чувствам едно голямо притеснение и болка. Казале, че Аллах Таала не радва от празните думи, докато нямате истина с вас. И когато казвате, трябва да има доказвате чрез делата и тези дела да бъдат доказателство. Затова аз получавам голяма болка. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, от нас иска да показваме чрез делата, доказваме чрез делата и да даваме доказателство. И тогава може да бъде, когато ние да провериме на себе си, на всеки миг, тогава може да спасиме на себе си най-добрия начин. Ако някой друг казва или да прави забележки, някога човек ядосва и нервира, или някога, когато прави някой забележка, човек чувства, че на него защо са правили забележка. Затова Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, всеки миг да има пред вас, че всеки миг Аллах Таала ви наблюдава. И аз един обещание съм дал, когато съм станал Ахмади, който аз имам голямо задължение към тази обещание, тогава най-добър начин той може да грижи за себе си и да спаси на себе си. Един Ахмади може колко е слаб Ахмади, пак в него има една тръпка за доброто и когато има това чувство, тогава има вече семки садени от добрините и тогава всеки един чрез своето дела, този, който свещена вода има от добрите дела, той трябва да полива тези
тези дървета и той трябва да чувства болка на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Когато човек чувства тези желанието на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, тогава те стават зелените колони на дървото и красиви и благи плодове. Някои пишат писма на мен и им личи от писмата болка, че в нас да има това чиста промена, който Хазрат Масих Мауд алейхи салам, обещания Месия, е желаеле да имаме в нас. Значи, който в себе иска да има тези чувства, Аллах Таала търси помощта от Аллах Таала и подкрепа от Аллах Таала, тогава Аллах Таала, който е по-мил и по-добър от майка, и повече обича от своите хора, и когато човек върви към Аллах Таала на него прегръща, и тогава Аллах Таала на тези хора дава промяна, и тези хора има много силна, голяма промяна има. Значи Аллах Таала ви е дали една блестящ шанс, че да оправяте вашия този живот също и отвъдния живот. Ако ние няма да използваме това шанс, тогава ние сме безкъсмет хора. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, обещания Месия, на своето болка и своето притеснение, което е писале, той е казале, че тогава имало на него много добри последователи, които когато ние четеме на техния живот, тогава ние възхищаваме, че какви голями промени те са правили в себе си и какви хора са били преди вярването. Но болка на Хазрат Масих Мауд алейхи салам да гледате пак, че негово ниво на таква, че е страх от Аллах Таала, че той какво желае, че мечтае, че това време той е говориле, когато имаше много добри последователи, той казале, че аз с тази болка, толкова силна болка имам, че сега да гледаме на себе си, че ние колко слаби хора сме според тези последователи, които са били на времето на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, въпреки че те вече не са в нас, тези хора не са живи, но нашите състояния на Аллах Таала може да наблюдава, и ние може да вземаме примери от тези последователи, че какво е било състояние на последователи на неговите поколения, неговите деца, които са били на Хазрат Масих Мауд алейхи салам време от лоша околна среда, са пазили на себе си и са оставили света на една страна и са свързали с обещания Месия. Заради това обещание, че ние ще прекараме на нашия живот винаги, религия ще бъде над всичко. От тях няколко, на техните деца има няколко слабости и въобще не притесняват, че техните прадеди какви силни Ахмеди хора са били. Значи ние на нашите прадеди, нашите бащи да гледаме на техните примери и техния живот и техното състояние, и постоянно многократно трябва да четеме техния живот, че те да бъдат една поука пред нас, и ние трябва да мислиме, че те как са живели, ние трябва да разбереме, че те как са станали Ахмеди. Тогава ние може да разбереме, че нашия мисия имаме някоя и ние изпълняваме техните мечти, техните желания. И сега преди няколко дни, наши един много добър набожен човек, неговия син казва за него, че той е от Алигър университет химия, той е завършиле, и тогава много малко е било тази наука, и той е директор е казал, че ти може да продължаваш да учиш също, но ние ти даваме работа в нашия университет също. И неговия баща също е казал за един
англичанин заради един англичанин, че неговия син да работи, той също е казале за работа на неговия син и също дали са това съвет също, че той е много умен и добродите и той е да дава един изпит и да участва. Хан Сахеб на това време е биле в Кадиян. Времето е било на втория халифа, зад халифатул Масих Сани. И е казале всички тези съвети и казале също, че Хазур, аз не искам да вода на светския живот, аз искам да живея в Кадиян и на Кадиян, улиците на Кадиян, ако някой ми дава като чистак работа, тогава аз ще оценявам повече тази работа, където светска работа, където има голяма заплата или да бъда далече от Хазур или от Кадиян. Такива са били преди последователи и тогава на неговия син са дали работа в университета. Той е биле Назар Бетул Мал, първия главен председател на бюджета и така също на Хазрат Масих Мауд алейхи салам последователи в добрините са състезавали, но някой ако слаби хора Хазрат Масих Мауд алейхи салам един или двама гледали Хазрат Масих Мауд алейхи салам, тогава той е казале, че аз в сърцето чувствам болка, когато гледам слабости. Значи ние трябва да гледаме в нашите състояния и това е голяма нужда, ако ние да провериме на себе си, че ние на кои нашите прадеди, кои са били след приемане на Ахмадия джамаат, какви чисти промени са правили в себе си. Тогава ние, ако ще мислиме и да обещаваме, че нашите прадеди, ние няма да техни име да опетняваме, тогава това, който още по-добър начин вие може да грижите за себе си и още по-голям страх може да имате от Аллах Таала, още голяма таква ще има, тогава ние това нещо ще ни накара, че ние да вършиме добри дела и да имаме страх от Аллах Таала. И живи народи, това е знак, че техните прадеди, старите, те също не губят на своето ценността и те увеличават своето нива. И новите, които има, нови поколения, още с новото, силното желание влизат в джамаат и когато те на предишните нива гледат, че как са живели, тогава още повече състезават и такъв начин вършат добри дела като народ, като джамаат. И когато ние това казваме, че ние на Хазрат Масих Мауд алейхи салам вярваме на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и ние трябва да правиме промена в себе си и в света също да правиме промена и тогава постоянно трябва да проверите на себе си, не само на себе си да проверите, че вие какво правите, проверете на вашия семейство, на своя съпруга, своето деца. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че съпруга е най-добра свидетелка на своя съпруг. Ако съпруг е добър, тогава съпруга е добра. И иначе съпруга ще показва огледало на съпруг, че какво ми казваше добри думи, първо на себе си поправяй и тогава на мен. Значи да възпитавате своите съпруги, съпруг трябва да промени на себе си в чиста промена. Първо той да бъде пример. Винаги трябва да помниме, че жени, ако да бъдат възпитани, тогава Аллах Таала казале, че гаранция има на следващите народи, поколение да има и да има промяна в нашите поколения, да върват на религия и на вяра. Тогава жени трябва да грижат за себе си и постоянно да правят проверка в себе си, че това пример за мъже и за жените, майка и баща пример и деца постоянно гледат към родителите, че нашия най-голяма мисия в света това има да не потънеме в света. Мисия това е, че Аллах да бъде доволен от нас. Още искам нещо да изяснявам, че някой да не мисли, че наузбилла мин залика, Аллах да ни прости, че последователи на Хазрат Масих Мауд са били слаби или много слабости има.
или няколко брои има. Аз искам да казвам, може някой един или двама, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, нивото на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам може да не са стигнали, иначе всичките последователи са били много набожни, но пак той, ако един или двама има, пак той чувства за голяма болка за тях. И в събранието, където той е казал, че аз чувствам болка, няколко хора, той е гледал към някои хора и той също е казал, че аз гледам, че в тази джамат има много голяма обичта към Аллах Таала и силна вяра има. И джамат е напреднале на джамат, добър характер и силна вяра. Аз също очудвам, че какви хора са в джамат. Значи това, което тръпка казват към вяра, те са били много повече и много голям брой е било. Даже ние може да това да казваме, че всички хора са били според нас много силна вяра. Но пророк на своя джамат иска всеки един да бъде на високо ниво и ние, който време минаваме, който нашия време има, това има много предсказания на Аллах Таала са избъднали на нашия време. Това е времето на обещания Месия. А каквото на Аллах Таала е обещали на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на обещания Месия, това много са избъднали и много ще избъдват. Ако ние искаме, че тези обещания бързо да гледаме, че те да избъдват на нашия време, в нашия живот, тогава на нашия таква, значи страх от Аллах Таала и нашия вяра, ние постоянно трябва да наблюдаваме. Когато ние мечтаеме от Аллах Таала, желаеме, че Аллах Таала на нас да показва успеха в джамат, тогава ние трябва да опитваме, че Аллах да бъде доволен първо от нас. И това също искам да казвам, че в това време слава на Аллах Таала, много голяма обичта и много силни вярващите хора има в джамат. И следващите поколения, иншаллах Таала, задължително ще има такива хора. Много такива хора. Един път аз на Пакистан малко съм притеснявал, че след Лахор, случка, който в джамия е тентат е станале, че младежи, които са дежурни и охраняват джамат огради, или които са задължени, или които от тях като чувствам като се едно са изморени, затова трябва да обръщат внимание. Или по-малко хора има, тогава главен председател на младежите на Худамул Ахмадия е казали на младежите, тогава от младежите така писма съм получила, много писма, че ние на нашия обещание отново обещаваме, нето преди бяхме изморени и никога няма да бъдем изморени, че ние да не охраняваме на джамат или джамат задължение да бъдат тежки на нас, вие да не притеснявате. Така също писма съм получила от жените, че нашите братия, нашите съпруга, нашия син или нашите бащи, когато идват от работа, те веднага отиват да дежурат на джамат задължение и ние радваме това. И слава на Аллах Таала, ние сами сме вкъщи, но ние не страхуваме нищо от нищо. Това е вяра и това е обичта, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е казале, че това е тръпка в сърцата за вяра има. Затова също трябва да помнете за това, че тези задължения и тези задължения, когато сте дежурни за джамат, на своя Аллах да радвате, на точно време трябва да правите намаз и когато сте дежурни, постоянно вашия език да споменава на името на Аллах Таала, да възхваля на Аллах Таала. Най-голямата сила на нашия е, че Аллах Таала е за нас. Най-голямата сила е Аллах за нас. И който ние помощ или подкрепа ще получиме, това е само и само от Аллах Таала. Нашия малко труд има, който ние, колко сила имаме, ние вършиме. Каквото трябва да прави, това всичко зависи от Аллах Таала.
चिमट जाएंगे। Значи ние ако ще бъдем свързани с Аллах Тала, тогава Аллах Тала сам ще грижи за нашия враг, Аллах Тала ще спира на неговото сърце. Значи в молитвите никога няма да мързелувате. Вашите молитви, вашите намаз, вашите възхвала към Аллах Тала, на точно на всеки един човек да личи, че той има връзка с Аллах Тала, тогава ние на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, на обещания Месия, както той ни е казали на кое ниво, тогава ние на този ниво може да стигнем. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия е казали едно място и казали, че Аллах Тала е казали, че таква страх от Аллах Тала и чистота, те, които правят чистота, те са с Аллах Тала, и който страхува, че да не остане някой закон да не изпълняват, и техно сърце и техна вяра само това има, че Аллах Тала да страх да има в сърцата. И това е, който от човек спасява от светските страхове. Значи един Ахмеди човек, който страх трябва да има в сърцето, това страх трябва да има, че той да страхува, че Аллах да не сърди на него. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия е казали, че Аллах Тала е казали на мен, че аз на моя джамат да казвам, че тези хора, които хора са вярвали, такъв вяра, който да не мешат светски обичта с това, който не мешат своето желание, и тази вяра, който да има пълно изпълнение. И тези хора са любими на Аллах Тала. И Аллах Тала е казали, че тези хора са на техните стъпки са истински стъпки или здрави стъпки към Аллах Тала. Това е нивото на вяра, който Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, искаше да имаме в нас, искаше да гледа в нас, Аллах Тала да дава на сила на нас, че ние да стигнем на тези нива, които Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е мечтали от нас. Сега искам да казвам нещо за изпълнение, защото преди малко имаше думи за изпълнение в думите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, че изпълнението да бъде толкова високо ниво, че да не липсва нищо от изпълнението. И ние трябва да постоянно да гледаме това и да наблюдаваме изпълнение на система на джамаат, изпълнение за заповеди на Аллах Тала. Така също още много изпълнение има, който човек може да мисли. Тогава всичко е свързано с една система и да изпълнявате цялата система на джамаат, да бъдете скромни хора на Аллах Тала. Тогава е само изпълнение едно нещо, където може да гледате и да мислите, тогава на вашите нива ще бъдат по-високи и по-високи. Значи нивото на изпълнение, най-високото ниво в джамаат Ахмедия история, ние гледаме на първия халиф, Хазрат Халифатул Масия Аввал. Когато Хазрат Масия Мауд алейхиссалам писмо е получили, тогава Хазрат Масия Мауд алейхиссалам първия халиф веднага е тръгнал към Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Значи това писмо не е изпратено, че същия град е бил първия халиф. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е бил в Дехли. Хазрат Халифа Аввал, първия халиф, е бил в Кадиян и казали на семейството, че аз тръгвам. Изпратили на някой човек, няма пари, няма дрехи, няма никакви средства. Не е взеле, веднага е тръгнали на гарата и влак е малко по-късняле. И някой човек е бил богат, той искаше, че неговия някой пациент да приглежда Хазрат Халифатул Масих, първия халиф, и той е гледале, и когато той е гледале този болен човек, и тогава този
богат човек платили на него, това е било само средство за пътуване на Хазрат Халифатул Масия Авал първия халиф. Така Аллах Таала е грижеле, че когато той за своя господар е слушале думите и когато пристигнале при Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и разбрале, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам не е казале, че веднага да тръгваш, този, който човек е изпратиле писмото, той е писале, че да тръгваш и въобще не е оплаквале, че аз така съм правил, че без пари, без дрехи, без средства, спокойно е седнале пред Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Това е изпълнение на високото ниво, това е изпълнение, че на всеко едно мислене и всеко едно притеснение или всичко, нищо не струва пред думите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. И както аз съм казал, че Аллах Таала също е дал заповедите на нас да изпълняваме съвършен начин. И за такива хора Аллах Таала е казал, че те са любими на Аллах Таала. Значи това е за нас също един пример. И система на джамаат после има, че най-малкия дежурен човек или който човек има пост за негово изпълнение до най-голямия. И това е една система, това е една вирига, то стига до Аллах Таала, че да изпълняваме думите на Аллах Таала, както Хазрат Масия Мауд Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казале, който е изпълнявале на думите на моя председател, той е изпълнявале думите на моето, а който е изпълнявале моето думи, той е изпълнявале думите на Аллах Таала. Значи система на джамаат Ахмедия трябва да изпълнение от най-ниското човек трябва да имаме. Кой джамаат може да гледаме, ако светския начин или някой държава как върви, има винаги една система. И без система не може да върви нето държава, нето някой джамаат, нето някой религия. В светски джамаати също има система и някои заповеди, някои права има, че как да върви и трябва да изпълняват това всичките права. И държава има много силна, затова те искат чрез силата накарат, че хора да изпълняват на държавни закони. Но система на духовна система има и това чрез вяра, чрез обичта, чрез изпълнение, чрез удоволствието на Аллах Таала, това е основа за изпълнение. Затова Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, Аллах Таала е казале на него, че всеко едно място, който изпълнява всичките неща, той е моя любим. Значи за система на джамаат от най-ниското ниво до най-високото ниво, който изпълнява цялата система на джамаат Ахмедия, той Аллах Таала е доволен от тях и те са любими на Аллах Таала. Аллах Таала на джамаат Ахмедия, който обещале, че ще бъде хилафът в вас. И Коран Карим Аллах Таала е казале, че вярващите хора ще има винаги хилафът. Аллах Таала е обещале. И това е само в цял свет един пример, единствен пример е джамаат Ахмедия, че имаме хилафът. Но преди хилафът има стих, където Аллах Таала е обещале, че на вярващите хора ще има, винаги ще има халиф между тях. И Аллах Таала е предишния стих е казале, че те са кълнили в името на Аллах Таала, че ако ти ни даваш заповед, тогава ние ще изпълняваме. Ти кажи, че да не кълнете в името на Аллах Таала. Каквото Аллах Таала ви е заповядвале, вие да изпълнявате. И каквото вие вършите, Аллах Таала знае много добре. Тук Аллах Таала искаше да обръща внимание, че вярващите хора как изпълняват. И когато те слушат заповед, тогава веднага те казват, ние слушаме и изпълняваме. И това те претендират и те разпространяват, че ние слушаме и изпълняваме веднага. Може да е за нашия желание, или ние желаеме или не желаеме, нашия задължение има само и само да изпълняваме, слушаме и изпълняваме. Това е най-високото ниво, който един вярващ човек трябва да има. Това е Аллах Таала е казале, че който вярващ, той няма нужда да кълне в името на Аллах Таала, само и само
इताअत दर मारूफ करो да изпълнява думите на които Аллах Таала е казале или които система е казале, да слушате и да изпълняват, да не стоите и да кълнете, да не слушате и да казвате каквото халиф ще дава заповед, това ние ще изпълняваме, но когато някакво решение да има, тогава да колебаете да изпълняваме или да не изпълняваме. Затова Аллах Таала е казале, че истинския вярващ човек този е, който не само в името на Аллах Таала кълне, даже на всеко едно време той изпълнява. Още искам нещо да изяснявам, че тук, когато решението или заповед от хилафът, от халиф има, тогава халиф никога няма да дава заповед или съвет или някакво задължение, освен решението на Аллах Таала. Значи Аллах Таала каквото е казал, халиф винаги това казва. И когато, ако всеки един Ахмеди вярва и обещале това, че хилафът, който е след пророк и вярва в това, тогава трябва да вярва това, че халиф никога няма да ви дава някакъв заповед или някакво задължение, освен решението на Аллах Таала или извън от шариат, от закон. Значи халиф никога няма да ви дава никакъв заповед такъв. Ако някоя заповед ще дава, тогава ако някой е грешиле нещо, тогава халиф задължение това има, че той да реши този проблем. И значи всеки един Ахмеди, който е моли, че Аллах Таала да дава сила на хилафът, тогава той да моли за себе си, че Аллах да прави, да дай възможност, че аз също да изпълнявам на думите на халиф и да бъда свързан с блага с хилафът, който Аллах Таала е обсипвале. Това, който правия път Аллах Таала ми е дал, никога да не бъда далече от този правия път. Някога някои хора, заради своите лични интереси, лични файди, показват, че джамаат има еди какви слабости или това и са далече от тези блага, които Аллах Таала след 14 години, след 14 век е дал, значи някога съд в джамаат, който система има, някои закони, които не са изпълнени, който наистина в джамаат една система има, който е като система на като съд, когато не търсиме, че пишено да давате и пишеме, че аз съм съгласен, че каквото има в система, аз изпълнявам това с цялото доволствие. И когато това търсаме от тях, тогава, че те да пишат така, тогава някои хора отказват. И казват, че това е решението срещу нас, затова ние няма да пишеме. Такива хора няма от началото, няма намерение. Само искат да удалечават това нещо, че делото трябва да бъде по-напред и по-напред. И тогава ние ще даваме на светския съд от джамаат съд. И тогава тези хора, когато отказват от джамаат система и отиват на светския съд, тогава когато срещу тях има дело, тогава пак искат да връщат в джамаат и такива джамаат, такива дела после не приема, защото първия път те са излезнали от система на изпълнение и не са вярвали, пълно доверие нямаше на система на джамаат. И резултат какво има? Аллах Таала е казале, че тези хора, които не изпълняват, аз не харесвам на тези хора. Аллах Таала не е доволен от тях, когато човек Аллах Таала, когато не е доволен от човека, може открито, може той да казва, че аз съм член на джамаат. Наистина, то е решение на джамаат, не може да получи никакви блага, който Аллах Таала като джамаат дава блага.
И тези неща малки са, но личните горди или личните интереси, личните желания, някога човек много далече отива. И затова всеки един Ахмади трябва да опитва, че той да бъде любим на Аллах Таала, да опитва да бъде любим. И в това има спасение на нашите и на нашите поколения. Също искам да казвам на тези хора, които има постове, че тогава ще бъдат членове на джамаат и членове на хилафът. Ако има страх тогава, когато ако някой човек, заради някой човек, който пост има, и някой човек да чувства болка или да отказва от джамаат, този човек също има грех, защото той не е изпълнил система на джамаата. Ако нарочно заради него някой има далече от джамаат, тогава те не са честни хора. Затова всеки един Ахмади може какво ниво пост има, винаги трябва това да мисли, че аз моето обещание, който са за беят, който съм правил за моя вяра, трябва да спаса на всеки един начин, всеки един миг, да бъда честен и да страхувам от Аллах Таала, за да Хазрат Масих Мауд алейхи ислам думите и за мисията на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам да изпълнявам. Хазрат Масих Мауд алейхи ислам обещание мисия едно място е писале, че аз никога не радвам, че моя джамаат да бъде много голям джамаат, като количество да има. Това не е радост. Истинския джамаат не означава това, че да бъдем на кръстни ръце и да праваме бед. Истинския джамаат тогава ще бъде истинския джамаат, когато те да изпълняват условията на бед, истинския начин в тях да има една голяма чиста промяна и на техния живот трябва да бъде чист от всичките лични интереси и далече от дявол, и те само да желаят удоволствието на Аллах Таала, те да изпълняват с чисто сърце права за човечеството и права за Аллах Таала, заради религия и мечтите на религия да има една тръпка в сърцата. На своето мечти, своето желание трябва да убиват и само да бъдат на Аллах хора. Казали Хазрат Масих Мауд алейхи ислам, вярващите хора тези са, които страхуват от Аллах Таала и да отказват от тези неща, които са срещу законите на Аллах Таала. За своето желание и своето мечти и светските желания срещу Аллах Таала да мислят, че не са нищо. Аллах Таала да ни дава възможност, че ние на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам мисия да изпълняваме и като негово желание да прекараме живот. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر
हैं